Здравейте, аз съм Стан и добре дошли в книжната вселена. Днес съм тук, за да ви споделя кои са книгите, които най-много ми харесаха през 2018. През миналата година успях да прочета 76 книги. Уви, доста малко от тях се класират като такива, които бих споменал като любими. И затова днес съм тук да ви споделя кои всъщност са те. Начинът, по който ви показвам книгите, в никакъв случай не показва редът, в който ги класирам като най-малко, която ми е харесала или такава, която най-много ми е харесала. Просто ще ви ги покажа в разбъркан ред, защото в действителност всяка една от тези, що ме попаднала в това видео, ми е харесала по една или друга причина и за това е тук и не мисля, че има някоя, която харесвам над другата. И нека да започваме с първото заглавие. Първите книги, които ще спомена тук, всъщност са две, защото са от една поредица и те са Сборище на сенки и Заклинание за светлина. Сборище за сенки я чаках супер много. Трябваше да излезе през 2017 краят, но излезе 2018 февруари месец и просто хванах я тогава, прочетох я и супер много ми хареса и ще си призная, не можах да изчакам българското издание на Заклинание за светлина и хванах непосредствено след Сборище за сенки английската версия на тази книга тук и я прочетох. Просто тази серия ми хареса супер много. За тези от вас, които не знаят за какво се говори в нея, могат да видят ревюто ми ето тук отгоре. Заслужава си, поредицата наистина е много хубава. Тъй като все още съм на вълна Виктория Шлаб в това видео, ще ви спомена още една книга, която супер много ми хареса и е написана от нея, а тя е именно City of Ghosts. Това е първата книга на Виктория Шлаб, която е middle grade и чета. Супер много ми хареса, супер лека е. Разказва се за едно момиче, което може да вижда духове, но семейството й не знае за тази нейна способност. Нашата главна героиня също така не е напълно запозната със своите способности, докато един ден не среща едно момиче, което има същата дарба като нея и тя й представя един доста нов свят. Затова е тази прекрасна книжка, супер много ми хареса, прочетох я може би за по-малко от ден. Наистина беше прекрасна. Виктория Шлаб пише наистина добри книги и мисля, че аз ще харесам всяка една нейна, ако скоро се здобия с други нейни и хвана да ги прочета. Следващата книга, която ще спомена от български автор и тя е Селото на самодивата от Антон Борисов. Тази книга, повярвайте ми, беше супер голяма изненада за мен, че ми хареса, защото да бъдем реалисти, имам си предразсъдъци към български автори. И когато Антон ми писа дали искам книга, за да й направя ревю, бях малко скептично настроен, но все пак бях чел резюмето преди той да ми пише и имах интерес към книгата и за това се съгласих. След като я прочетох, бях доста изненадан, че всъщност ти дадох 5 звезди и че ми хареса супер много. В книгата проследяваме двама главни героя, брат и сестра, които по един или друг начин случват се някои неща и отиват в едно село да разследват убийство, за което всички хора от селото казват, че е виновна една самодива. Просто ако решите да четете български автор, то определено ви препоръчвам Селото на самодивата. След това продължаваме с книга, която е съвременна литература и тя е He Forgot to Say Goodbye от Бенджамин Алире Сейнс. Това е авторът на Аристотел и Данте откриват тайните на Вселената. В тази книга ние проследяваме двама главни герои, две гледни точки. Общо взето, всеки един има проблеми с семейството си и общото между двамата е, че и на двамата ни главни герои бащите не са в картинката, просто са изчезнали на някъде и децата остават изоставени от бащите си. Това е главното нещо, което ги свързва, но книгата ми хареса супер много, защото това мисля, че е четвъртата книга, която чета от автора или петата. Няма книга, която съм чел от него и да не съм дал 5 звезди. Винаги ми харесват и всъщност съм си поръчал още две негови и ги чакам и нямам търпение да дойдат, защото съм убеден, че когато направя видео любимите ми книги за 2019, определено и в другото видео ще имам негова книга. Следващите две книги, които ще спомена, не знам дали ще бъдат изненада за вас, защото след като ги прочетох, съм говорил с тях в доста видеа
И това е двулогията Six of Crows, която се състои от книгите Six of Crows и Crooked Kingdom от Liber Dugo. В тази двулогия ние проследяваме 6 герои, имаме 6 различни гледни точки. Тези герои са, да ги наречем, престъпници, събират се на едно място, за да извършат един невъзможен обир. Супер различни са, не се знае как ще работят заедно, защото всеки гледа да се спаси сам за себе си, но естествено, когато работят заедно, ще трябва да пазят и другите. Книгата и двете книги всъщност бяха супер интересни, бяха доста по-различни от това, което съм свикнал да чета. И наистина се радвам, че хванах и ги прочетох. Те бяха в списъка ми за книги, които задължително трябваше да прочета през 2018. И радвам се, че дори към края на годината седнах и ги прочетох, защото ми харесаха супер много. И всъщност се превърнаха в едни от любимите ми книги. И рядко се случва, когато прочета книга, да чувствам липса на герои и че няма какво повече да чета за тях. Рядко ми се случва, но тук се случи, защото героите толкова много ми харесаха и бяха толкова добре описани, че след като приключих втората книга, просто застанах, погледнах в нищото и си помислих, аз няма какво повече да чета за тях, което е доста тъжно, защото наистина разбираш, че харесваш една книга, когато свърши и ти искаш наистина още. А при мен това рядко се случва, но се случи с тези две книги и супер много се радвам, че всъщност излиза скоро следващата книга на Liber Dugo, която е King of Scars, и в нея ще видим един от героите, които е от тази книга и нямам търпение. И последната книга, която ще спомена в това видео, всъщност я нямам, защото я четох в електронен вариант, но тя е They Both Die in the End от Адам Силвера. На тази книга, честно казано, ревах с глас. Беше супер въздействаща. В нея проследяваме двама героя, общо в техния свят. 24 часа преди да умреш, ти получаваш един SMS, за да те известят, че всъщност днес е датата на смъртта ти и че имаш 24 часа или там някакъв период, в който ще умреш. Също така в този свят има едно приложение, в което хора, които ще умират, влизат и си намират така другарчета за умиране, за да не умират сами. И това е цялата концепция на книгата. Не мога да ви предоставя по такъв интересен начин, но повярвайте ми, книгата беше on point. Въздейства ми по супер емоционалния начин, което тази година не се случва особено много и може би за това толкова ми хареса тази книга. Че съм почти всички книги на Адам Силвера без една и другите не са ми въздействали по този начин, просто отдали ме в емоциите и я прочетох за може би 8 часа, което аз никога не правя, но може да си представите колко много ми е харесала. Това бяха всички книги, които ми харесаха през 2018. Долу в коментарите ще ми бъде интересно да споменете кои са и вашите любими книги, ако има такива, защото нека бъдем реалисти, случва се и да не четем интересни книги. Ако клипът ви е харесал, може да оставите лайк отдолу. Ако искате да ме намерите в социалните мрежи, може да го направите в Facebook, в Instagram или профилът ни в Goodreads, линковете са долу в описанието. Благодаря ви за гледането и до следващия път!